Десетки жители и гости на разложкото село Баня отдадоха почит на водата. Мястото е популярно с минералните си извори, за които от векове се знае, че са лековити. Ти даваш своята лечебна сила на девойките, на нашето тяло, от лицето или образно казано, даваш лечебната сила от главата до петите. Минералните извори в село Баня наброяват над 70. В Баня има 72 минерални извори. Интересното е, че водата е много лековита. Ние я използваме за спа лечение, но от хилядолетия в Баня водата е използвана и от древните римляни. Тук близо до Баня има и тракийско селище. Може би минералната вода е предпоставка тук за развитие на един интензивен живот. Баня е най-старото селище в разложката котловина. Археологическите разкопки показват, че тук е имало живот още преди 3200 години преди Христа. Първи населили мястото са траките. По-късно римляните, заселили се по тези земи, използват минералните извори и построяват първите места за къпане. Скоро открили, че водата има лековити свойства. Това са главно на опорно-двигателния апарат, на други помагам, да речеме на очите, че всички трябва да се грижим за нея. И естествено и държавата, защото има сведения, че напоследък е спаднал така дебита на минералните води. Тук има 9 сондажа и трябва и държавата да отпуска средства. Даже се обръщам към, така, ако може образно казвам, към държавата, да се отпуснат средства, да се направи профилактика на сондажите. Съвременните хора в село Баня знаят, че за да съхранят даденото от природата, трябва да възпитат правилно поколенията след тях. Първият по рода си празник на водата има точно такава цел. Ние не се ограничаваме само в празника на минералната, на студената, но всъщност наслова на празника е водата, извор на живот. И искаме днес този празник да бъде по този наслов. Това е една от многото чешми с минерална вода в село Баня. Местните казват, че ако човек се напие от нея, всички болести ще си отидат. Тече вода студена, мори девойчелею, баво мори девойчеледжи, ставо мори девойчелею, баво мори девойчеледжи, ставо. Минералните извори в село Баня събират през лятото стотици туристи. Край басейните, освен за отдих през почивните дни, се организират и състезания с възпитателен характер за най-малките. Като, например, как да пренесеш вода в паничка и излееш в съд, без да изсипеш на земята. Трябва да я пестим, за да имаме за по-дълго време вода. Тук в Баня имаме много минерални извори. Водата е лековита, лекува рани, болести. А най-малките знаят, че съкровището се намира именно там, във водите на село Баня. Готови? Старт! Настроението от чудодейната баненска вода остава и за малки, и за големи.